Мига. Добре. Сега да... Нищо няма да правиш. Стой то с нея. Рите, мамо! Айде. Тихо, шиши. Хайде, бабо, ритай. Рите, бе! Ритай. Така. Браво. И това хващам. Мопа. Няма нищо. И гласа ти се записва. Айде, ритай! Рите, де! Рите! И цицките ми ли хващаш? Нищо. Не, само ръцете ти хваща. Айде на Лелюшата пращаме. Ле. Айде, мамо, ритай. Айде, не ме гледай мен. Почвай да се къпиш. Сега снима ли ма? Да. Айде, мамо, ритай. Айде, де. Измори ли се? Айде пак натисни голямото капче.